В предаването България в 60 минути се включваме с извънредна емисия Посвети у нас. Президентът Румен Радев се очаква да направи обръщение в този час. Темата е изборното законодателство. Припомням ви, преди дни на празника на София държавният глава обяви, че ще наложи вето на промените в изборния кодекс. Тогава президентът се аргументира, че промените създават възможности за манипулации на вота. Според държавния глава, решението на народните представители означава, че се обезсмисля финансирането на машините за гласуване. По-рано депутатите решиха на следващите избори да можем да избираме как да гласуваме, дали с машина или с хартиена бюлетина. Въпреки, че е против, Централната избирателна комисия ще трябва да осигури машините, като ги закупи или наеме. Запазват се номерата при партиите, коалициите и инициативните комитети в бюлетината. Има промяна и в изборните протоколи. Управляващите казват, че опростяването се прави по поръчка именно на Централната избирателна комисия. Опозицията обаче е на мнение, че ще има повече грешки към президента сега. Уважаеми сънародници, трите месеца на многохилядни национални протести с искане за оставка на правителството и главния прокурор са свидетелство за дълбока криза на демокрацията. Сондажите регистрират рухналото обществено доверие в управляващите. Знаете, че изборите са фундаментът на всяка демокрация. И от тяхната честност и прозрачност зависи как ще продължаваме напред. Отказът на властта да чуе гласът на гражданството удължава агонията. В тази ситуация кабинетът не управлява, а търси избягването на политическата и правна отговорност за многобройните скандали, белязали последните години. Посегателството върху изборния кодекс е подчинено и мотивирано на същата цел. През миналата година законодателят постанови изисквания за изцяло машинно гласуване за президентски и парламентарни избори. С последните промени обаче се позволява едновременното въвеждане и на хартиен, и на машинен вот и ръчното им броене, което обезсмисля машинното гласуване. Тези решения трудно могат да се обявят с друго и да се обяснят с друго, освен с желанието да се отворят достатъчно възможности за хаос и изборни манипулации в полза на управляващите. Снемането, което законът извършва от Народното събрание и прехвърлянето върху Централната избирателна комисия на решението и отговорността да определя дали да се наймат или закупуват машините, на практика означава бягството от отговорност на парламента. При положение, че в Конституцията ясно са указани разпоредби и се вменяват отговорности на законодателя по отношение на изборите. В същото време законодателят лишава Централната избирателна комисия от възможността да определи изпълнител за компютърната обработка на гласувалите и на данните от гласуването, като изцяло вменява тези дейности на информационно обслужване АД, пренебрегвайки редица разпоредби за конкурсното начало в стопанската дейност и предотвратяване на злоупотребата с монополизма и нелоялната конкуренция. Винаги съм подкрепял
обществената необходимост от разширяване на формите на пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Но това трябва да става при ясни правила и без противоречие с Конституцията. Отмяната на законовата забрана. Чрез национален референдум да се решават въпроси от компетентността на Великото народно събрание, неоправдано смесва две конституционно установени форми на гражданско участие в държавната власт. Считам, че подобно палиативно разширяване на пряката демокрация не дава повече възможности на гражданите да решават важни въпроси и то пряко от държавната власт. Всички тези промени имат ясната цел да гарантират служебната победа на управляващите в предстоящите избори. Нанасяйки пореден удар върху правната конструкция на нашата държава. Отстъпва се от ясни законови положения и се създават предпоставки за съмнение в честността на изборите и за тяхното оспорване. Не мога да подмина и да ни обърна внимание върху факта, че промените на толкова важни правила, борени месеци преди изборите, без реален дебат по същество и без детайлна оценка за въздействие, са пример за непредсказуемост на държавната власт и държавното управление и отблъскват гражданите от урните. С оглед на изложението, налагам вето върху част от разпоредбите от Закона за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Благодаря за вниманието. Очаквано, чухте, президентът Румен Радев обяви, че ще наложи вето върху промените в Изборния кодекс. Според него, върху част от текстовете в Изборния кодекс, според него промените обезсмислят машинното гласуване. Подробности може да намерите в сайта ни bntnews.bg и в новините в 18. Сега продължаваме с предаването България в 60 минути.